една модерна част в Лондон, точно до Imperial, не, Imperial College of Music. И Royal College of Music за нашите музикални таланти. Ана Деспина Норела, благовестни ученики, Илияна Димитрова и моя милост Николай Б. Димитров. Лондон, Imperial College of London. Ето го от другата страна, по-бъдерната му част. Има и стара част. Стара постройка. Принцес. Улицата е Принцес. Гейт 56. Принцес Гейт. Ето го и пак Imperial College Лондон. И Royal College of Music. Една по друга и отсреща е Хайд парк и съвсем наблизо е българското посолство. Принцес Гейт е улицата. The Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints. Добре.